Здравейте хора, това е част 4 от нашия глас. Тук с мен е Денис. Да, аз събирам айрон. Ехо. Какво? Купи се броника, съм учил да кираш камера. Тя дойде нашата може да стане нещо. Да, наистина. Сега ще напиша. Нашата е килара. Ще почва да ме би без причина сама. Аз си написах, ама тя едва ли ще дойде. Аз събирам от диаманти от тия тук горния генератор. Ще направя една къщичка и тъй тук си една къщичка. Защо в тях черпак си? С нами правя то с него въобще не ме лайва, като си нам тече. Аз съм без мото за ти без тях черпак, че не лайва. Аз съм без мото. Аз си фарма от сзади. Хора, се чудите какви са модовете и тези модове са. Например, че показва сърцата на другите хора. Абе, той епизод за този епизод беше направил това да си ги изгледам. Аз фарма диаманти. Аз си фарма на оня горния генератор. Не, това в куче, сама светото. И ти пък може да ме видиш, аз съм зад куче. Диаманти. Я тенка погледни. Чакай сега, погледни. Върви по същия път. Я погледни нагоре, погледни нагоре. Ко? Не, ще искате да ме видиш, ама. Ето то. Да, ти ще видиш пипа къде бях. Аз съм се запушил. Това се прибирам. Имам 14 диаманта. То и аз имам 14, ама събра още малко. Аз не. Неща да морят да идат на вида и да ме убедят. Аз си да са shift пък. Тя маща, ако дойде, може да ги убиете. Аз купувам на диамантия кирка и съм учил да ръчкам тук. Няма да правя 600 части на един глас. Чай си ударят ние горните диаманти. Гледам, не ги убирай тези диаманти. Да, обрати. Ме убери там долните. Те само 2 диаманта. Аз купувам брони. Ти се има за фул диаманти, не за фул айрон, нали? Ти има за фул айрон. Не, 27. Аз няма си правя броня, то никой не тук. Тя с нашата не е апгрейднала нищо. Аз просто се вземам блокови. Аз идвам с тебе. Се махам. Ама си купи някаква броня, че има. Искаш ли чакай? Ела ти дам един честплейт. Не ми трябва. Ела. Къде си? Ето ти един честплейт айрон. Не да имаш. Ето. Хвърлих ти го и казва това. Ами ти си го вземеш. Затко вземи честплейта да не се диспални, бе.
Той се диспална. Златко, махай с тези гащи и сега ще купа един на все. Вирижен. Аз няма да се правя брони. Само ме убиват. Това. Не, тук е Iron Chestplate. Къде си, бе? На къде те сръжиш? На зелената платформа. Там ли ще седиш? Да. Ето, Златко. Ето ти нещо. Ето сет. Верига. Вземи го, е. Чекай, вземи си сета. Ето, верига сет. Ти Iron. Златко. Тако. Фърлям ти един верижен сет и Iron Chestplate. Тук се слага един Iron меч. Взимай. Тук бахте. Тук може да се чупим. И да ида тук може пинк. Вече аз ще си купа храна. Нямам никаква. Аз щом се подготвя и сама и няма да седа на острова. Си правим къщички. Не да не открият тук. Ние сме двама. О. Сега ти знаеш, че ти с мой да са в нашата база. Те може да нашата запаши ветра, може да се убили. Чай скупа блокове. Чай скупа блокове. Ние си направим няколко търбени хирки. Тя колко минути стана кипа. Да, хора, ще спирам част 4, ще пусна част. И аз. Без, друго стане.